В интересен матч от елитна юношеска група до 17 години, Берое и Левски не успяха да се победят и завършиха при резултат 1-1. В четвъртата минута Евелин Илиев отне топката и я подаде към Атанас Панов, който добре направи заугващо движение в дясно и стреля по посока на вратата, но топката премина в страни от целта. В 10-та минута Божидар Краев получи на ъгъла на наказателното поле в дясно по атаката на Левски и стреля към вратата. Топката обаче срещна страничната града, след това се отби и отново попадна в него. Той отново пробва да насочи кълбото, но Димитър Видев се намеси добре и блокира. Михаил Михайлов изпълни напред удар от вратата, като топката стигна до наказателното поле пред вратата на Левски. Михаил Лалев свали с глава за Панов, който отправи отново пас за нападателя на Берое. Защитниците на Левски подходиха нископосано и не успяха да избият. Кълбото попадна в Лалев, който останал очи в очи с вратаря на гостите, бе безпощален и хладнокръвно прати топката в мрежата за 1-0. Сега виждате още веднъж ситуацията за голът на Берое. Дело на Михаил Лалев. Втори негов за седмицата след попадението му за юношите до 19 години срещу Спартак Варна. В 12-та минута Димитър Видев пое топката с гръб към вратата и върна за Евелин Илиев, който от 26-7 метра фронтално на целта стреля, но ударът му мина покрай рамката. Сините получиха право да изпълнят прах свободен удар на 23-4 метра от целта, леко в дясно по атаката си в 16-та минута. Божидар Краев изпълни късо, топката бе върната към него и той центрира, но Михайлов улови. Малко след това топката попадна в Димитър Видев наказателното поле, който се засуети и не я насочи по най-добрия начин и тя му бе отнета. В 30-та минута след продължително разиграване на сините по десния фланг, Ангел Максимов пробва удар от дистанция, но топката мина над вратата. Първите минути на втората част бяха изпълнени с повече борба в центъра на терена и по-малко положение пред двете врати. Първото такова бе организирано едва в 54-та минута, когато Георги Младенов центрира в наказателното поле сред куп от играчи. Там най-съобразителен бе Георги Йомов, който засече кълбото с глава, но то премина над целта. В 61-та минута Божидар Краев изпълни прах свободен удар, заложен на ъгъла на големия пенал, насочвайки кълбото на сантиметър под напречния стълб на вратата на Михаил Михайлов, но стражът на Берое прояви завиден рефлекс и изби. Опитите на Левски за изравнително попадение се увенчаха с успех минута по-късно, след късо изпълнение на корнер, Божидар Краев центрира остро в наказателното поле, където Георги Младенов засече с глава, разписвайки се за 1-1. Виждате още един път попадението на Левски, с което софиянци изравниха резултата. В 66-та минута Христо Митев центрира параболично към намиращия се на границата на наказателното поле Михаил Лалев, но ударът с глава на деветката на Старозагорци не затрудни Вилислав Мичев. Две минути след това Божидар Краев стреля опасно далечна дистанция, но Михаил Михайлов реагира хладнокръвно и опази вратата си. В 74-та минута от грешка на защитата на Старозагорци се възползва Никола Димитров, който нахлу в наказателното поле и стреля от непосредствена близост. Но Димитър Фазлов центрира от дълбочина в наказателното поле, където Евелин Илиев засече кълбото с крак, но Вилислав Мичев парира удара на седмицата на Берое. Секунди след това Леонел Методиев пробил дясно, подаден на Никола Димитров, който продължи към голмайстора Георги Младенов.